Здравейте хора, днес ще снимам в Minecraft България, но преди това ще си напиша първата. И така, тук сме. Minecraft България. Аз помня, че предишния път бяхме един тяхните неща. Сега ще вземем тип старт. Това като на стен. Да. Как виждате на мен един... О, не, защо? Ай, стигай. О, гадост. Миракъл. Не, така ще е хора. Това е това. Време на Андрю. Лесно ще е временно. Но ти искам да се пребера. Ендър чест. Какво не ми трябва? Сезон. Какво е златен? Не искам пръчки ми трябва. Да, не искам. Това ще го направя тук. Това е. Сега какво не ми трябва? Ева ми трябва. Това не ми трябва. Да, това не ми трябва. И просто ще си ги взема. И че набиват, нали? Колко ми взе това? И сега хора след малко ще скачам на пипката. Не съм с никакви хакове. Имам само един комбинатор, само това на едно 8 тамани. А сега съм на 1.75. Не съм на тамани. И сега ще ме скифи някой като ме уби. Да изпи това, някой друг да го уби. И така. След малко като се регенна ще дойда. И здравейте хора, регеннах се. И влизам в дупката, където току-що скочи един. И искам да го убия. О, тук се бия с един. Бия се, умри. И почвам успешен двубой. И умрях. Естествено. Що да не умра? Къде е? И така. Гадост. Иначе сега ще видим... Не, няма да си. О, изглед, вече звучи като Дидо. Какво да правим сега? Сега. Ека, втория епизод. Minecraft България. И много ви казвам да се абонирате, така че абонирайте се. Добре. Влад БГ. Там. Крос. Няма. Така. Еми, това ще е клипа.
들어가서 그냥 약간 들어가지? 있을까? 아이, 네, 자.